Здравейте от мен, Златина Иванова и Code Fashion TV. Днес с екипът ние ще ви отведем в розовата атмосфера на новият шоурум на Doni Cosmetics и ще ви запознаем с новите продукти към бранда. Красивата Дони Чачова, здравей и поздравление за откриването на новият шоурум. Както винаги всичко е много издържано и много елегантно. Ще ми разкажеш първо какво можем да открием тук? Здравейте! Всичко е както обикновено бяло, розово и златно. Какъвто е цветът на козметиката, каквато е цялата концепция на тази серия. Това, което може да се открие, могат клиентите да дойдат в шоурума, съответно да тестват на място продуктите, да ги отворят, да ги померишат, да им разкажа историята, защо, как са създадени цялата гама от продукти, всеки за какво действа и да си закупят с, вероятно, с стъпка. Днес към гамата се добавят и два нови продукта. Ще ми разкажеш ли за тях? Двата нови продукта ги подготвяхме доста отдавна, но пандемията ни попречи да можем да ги реализираме в началото на лятото. Нищо въпреки това успяхме. Едното е серум, който всички жени обожават и обичат, тези, които се грижат добре за кожата си, а другото е маска за лице, пак в същата гама, отново с розово масло, с розова вода и с чисто злато. Имате ли вече наблюдение кой е любимият продукт на дамите? Да, от тези, които се продаваха до момента, дневният крем е най-предпочитан. Чудесно! И няма как да не попитам, кой помогна за аранжировката на събитието, тъй като наистина всичко е толкова кукленско и ни пренася в един свят. Роза, точно каквато си ти? Ще кажа, кой помогна за аранжировката. Това е съседката по магазин, която продава детски дрешки, но също така се занимава с аранжиране на сватби. Тя се погрижи за всичко това нещо, да изглежда толкова красиво. Благодаря, сега ще си поговорим и с нея, а ние пожелаваме успех на шоурума. Благодаря и аз. Ива, здравей, радвам се да те видя и отново да сме заедно на събития. Надявам се така те да продължават едно след друго и да зачестяват. А поздравления, тъй като днес поводът е и твой, ти си част от Doni Cosmetics. Как се чувстваш? Ами чувствам се празнично, както виждаш. Първо, защото отдавна не сме се виждали на такива събития. И честно да ти кажа, доста са ми позалипсвали, защото прекарахме много дълго време в изолация и всъщност, ако преди ни се е струвало досадно всяка вечер рокли, гримове, коси, обувки, сега малко беше така, как да кажа, много странно, но слава Богу сме тук, за да ви посрещнем с добре дошли на представянето на двата нови продукта, Дони ти каза, на Doni Cosmetics и на нашото малко местенце, където ще посрещаме в София нашите почитатели, приятели и гости. Иначе съм много щастлива, защото това е нещо, което започнахме през август месец миналата година като идея и ето, че малко повече от година по-късно виж какво се случва. Имаме 5 продукта, имаме аксесуари към линията Pure Gold и сега очакваме да се раздвижат така нещата, че да излезем на международни пазари. Стискаме ви палци и нямаме търпение наистина да бъдем част от всяко ваше събитие. Благодаря. Благодаря ти, Злати. Аз съм Ива Атанасова, а вие гледате Code Fashion. До мен е Ива Атанасова, която също е част от екипа на Doni Cosmetics и се грижи за дигиталния маркетинг. Ще ми кажеш ли първо, ще ми разкажеш ли за цялостната концепция, която имате като бранд?
цялостната концепция е, разбира се, едни качествени, на първо място, български продукти. Съставките, които използваме, са само български, произведени в България, посяти, отгледани от българи, въобще изцяло български бранд. И се стараем да предложим предимно качество. Първата серия е по-луксозна, Pure Gold, както вече знаете. Подготвяме и друга по-достъпна, която така също много ще се върти около съставките, които имаме в момента, но няма да издаваме това. Разбира се, вие ще бъдете поканени при следващата колекция, така че ще разберете. Самата ти си пристрастна, но имаш ли си любим продукт? Оклочния крем. Това е мой любим продукт. Много момичета мислят, че трябва да се грижат за тази зона в късна възраст, когато излязат първите бръчици. Не е така, около 20 е подходящата възраст, според мен, тъй като аз се тогава използвам. Моя личен съвет към момичетата е такъв, защото дамите вече в по-зряла възраст се грижат за тази зона, но тя е най-трудно контролируемата. Така че трябва да полагаме грижи за нея от по-ранен етап. Мисля, че околочния крем е прекрасен и като подарък, защото пасва на абсолютно всякакъв тип кожа. Благодаря ти за този съвет. Сигурна съм, че ще бъде много ценен за нашите зрителки и успех още веднъж на бранда ви. Благодаря много. Освен качествената козметика, качествената храна също е неразривна част от това да бъдем красиви и кожата ни да сияе. До мен е Яна Средкова, която се погрижи за кетеринга тази вечер и която няма търпение да ми разкаже повече и за своята фирма, която се грижи за здравословната кухня. Здравей! Здравей! Много ми е приятно и се радвам да те видя отново. Ами да, по молба на Дони направих така нещо специално за нея тази вечер. Съобразено е максимално със здравословния начин на живот, който е изключително важен. Знаем, здравейте! И трябва да се храним здравословно. Изключително важно е за всеки един от нас, без значение на каква възраст сме. Освен за кожата си отвън, трябва да се грижим и отвътре. А какви други продукти можем да открием в Green Basket? Основно и само безглутенови. Чудесно, значи на това си заложила и днес в кетеринга. Залагам изцяло на безглутеновото хранене, така че хляба, всичко, което е вътре като съставки, е съобразено максимално да бъде здравословно и полезно за всички вас тази вечер. Чудесно, благодарим ти, че се грижиш за нашата здравословна кухня. А ще ми кажеш какви са твоите пожелания към Дони и към целият екип, който стои зад бранда? Разбира се, изключително много уважавам Дони, много я харесвам и винаги съм я харесвала. Пожелавам ми само успех за напред, тъй като ползвам нейната козметика и съм изключително доволна. Това, което създава тя и нейния екип, е много на високо ниво. Само успехи за напред. Пепи, здравей! Винаги е приятно да бъда в твоята компания. Виждам, че в ръцете ти вече така държиш от продуктите на Дони Cosmetics. Знам, че ти си запознат с тях от самото им начало. Ще ми кажеш първо какво е мнението ти и след това, разбира се, пожеланията към новите допълнения. Здравей, симпатията е взаимна. В ръката си държа последната серия, която е с златни листенца вътре. Разбира се, българското злато, розата, в златно, розово и бяло. Дрес кода тази вечер е такъв. Пожелавам на... Първо, козметиката е много добра. Винаги, когато има българска роза, няма как качеството да е лошо. Знаем, че всички големи брандове по света, няма да изреждам кои, защото всички големи prime brands в света използват българска роза. И Дони не прави изключение, така че качеството е топ. Пожелавам и попътен вятър с ароматна роза и, разбира се, път усеян с розови листа. Напред. Благодарим ти много. Ние ще пожелаваме да се насладиш на тази огромна женска компания, която се събрахме тук. Благодаря.